И коста хора от YouTube. Днеска ще снимаме на Broken World. Епизод 4 на забавни. Така. Сега малко да обясня. Значи, като натиснете Play, има Find a Match, Custom и Team Assault. И тук тренирате, правите тези задачи, дава ви 200 XP, 1000 блока. Искам да направя тази игра. Така, Custom Match, играйте, може да играете с приятели. Само ви двамата, ма няма да се брои. Home. Тук обяснява какви неща сте правили, кой левел сте и дали искате да купите тези герои. Shop. Shop е същия, ама само с 3 герои. Тези герои може да си закупите. Профили. С кои герои сте играли, какво са правили, и тук пак също какви неща сте правили. Статс, колко блока сте построили, колко пъти сте разрешили ти, колко хедшота сте направили, колко мача сте играли, за колко време си играл и за... не знам. Тук какво? Чакай. Тук сега тук не ви е нужно. Тук са скиновете. То скин може да си го закупите. На то си има скин такъв. Някакъв стар. Не стар, сте наистина вен. И шериф. Това сма кефино. Да, ти може да си го закупя за... ако искате такива блокчета, трябва да си ги купите. За 2 евро, за 3 евро, да се каже 330 блока. За 5 евро, 560, така 10 евро за 1000. Толкова. Аз си без скинове си харесвам. И да. Тук може да си купите, натискате, например, аз искам да си купя гърсача, натискате VM Shop. Тук какви умения има, какво може да прави. И тук 18 000 блока и такива блокчета ви иска, или да си го закупите с тези блокчета. Така... Тук да тренирате така. И да започваме. Ще спра клипа, докато не почнем. И до скоро. И да, хора, ето почнахме вече. И ще съм атак. Защото на кефи. Да, пак ще съм склона. Това е много тъп герой. Така, клона. Значи, този има картечница, лопата, добро зрение, C4, аз погръм да обмерят, такова, как се нарича, базука и бомби. Този има пушка, деца малко прилича на АВП, мачете, хубава прицелка, не знам какво е, хубав пистолет и едно отровящо нещо. Клона, знаете какво има. Този има ракети, деткът ги пусне, взема много демидж. Брома машина, хвърля такива бомби да унищожава замъците. Ето е мина, която стъпите, умирате веднага. Ето беше. Така, почваме на як
Мап ще играем. Май. Не знам. А както виждате, ние имаме нинджа, снайпер, клон, войник и някаква жена. Тя другия отбор има 2 нинджи. Не видях. 2 нинджи. То не знам какъв е. Робот и те ще ни смажат. Да, хора. Те ще ни смажат. Чакай, тук малко крепление да сложим. Тези неща не знам какво правят, не съм ги виждал. Пишете под коментарите, ако искате не знам. Така. Така. Тук никой да не ги разрешава. Не. О, да, бърза на изстрелочка да направим. Така, хора. И когато свърши времето, ще почнем клипа. И да, хора. Ето почнахме. Тук има ли? Остана е. Не! Ай, ще. Да, хора. Сега ще ги смажа. Този клип главно беше да ви покажа какво означава Buckenwood и какво се прави на нея. Няма да минеш. Не. Унищожите портала. Браво. Дай, приятели. Браво. Давай. Да.